Здравейте, здравейте и от мен, приятели! Днес ще направя първото пръскане с бордолезов разтвор. Добавил съм една мерителна лъжица тук в това канче на тефал. Ще разбъркам с дъждовна вода. Също съм заредил пръскачката с 4 литра. Разбърквам хубаво. Ще оставя малко да престои. А преди това ще отворя ето това мляко. Това е прясно мляко, което не е пастеризирано. И ще добавя при 4 литра. Само да не забравя, това ми е навик. В кафето също добавям, много го обичам. Това е запазена марка. Идеално. Не сме готварски канал, но ето, добавяме 1 литър непастеризирано мляко. Подчертавам, млякото не трябва да е пастеризирано. След това добавям 7 капки йод. Започвам с 7 капки йод. Това е разтвор, който го правя за след дъждовете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 капки йод. И добавям бордолезовия разтвор. Внимателно го изсипвам. И да не забравя, тук съм разтворил черен сапун. Ето това е сапуна от Марсей. Много добър за прелепител. Ще го ползваме за прелепител. Аз съм го разтворил тук в топла вода и добавям и него. След малко ще затворя машината и ще започна да пръскам около всички стръкове и самите стръкове домати. Да ви кажа, много трудно, последните години това, което наблюдавам, много трудно можете да гледате домати на открито. Аз все още не губя надежда и се опитвам и се боря с природата, но е много трудно. Само това е разтвора, който аз правя. Постепенно в сезона започвам да повдигам бройките на йода. Значи днес сипах 7 капки. След 2 седмици ще пръскам с 9. След още 2 седмици ще отида на 11 капки йод. И след това ще направя една пауза, докато не завалят нови дъждове. Това е за сега от мен. Ще си изпия първо вечерното кафе, колкото и странно да звучи. Значи аз започвам да пръскам и в същото време, докато пръскам, ще снимам и ще преговорим какъв е разтвора. Добавих една мерителна лъжица и половина син камък. 4 литра дъждовна вода, филтрирана. 1 литър мляко, непастеризирано. 7 капки йод. И черен сапун за прилепител. Това е от мен, приятели. Първото пръскане след дъждовете. Много съм доволен от машината, работи перфектно. Просто хамалогията вече е в миналото. Поздрави от мен и ако видеото ви е харесало, харесайте го и вие и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви, приятели!